че утрешния ден, 2 февраля 2022 година, какво съм казал, по друг начин съм се отмъстил спрямо приказките, спрямо нещо, което съм бил по-малък. Ще дам отговор на утрешния ден. Днес, на 1 февраля 2022 година. 14 години съм навършил от един много скъп човек, както и назад и напред годините, много скъпи хора, близки и познати. Обяснил съм го един път, според начин на живот, според съжителство, несъжителство, със срок 37 години е така. Другото, което ще го коментирам по принцип, изобщо не ме интересува какъв съм. Относно хора, които не са сред живите, това е в полза на хора, които никак не ми се падат, и такива, които ми се падат някакви, по принцип, принципът е не ме ангажирате с вашите минуси. Изобщо не ме интересува. Относно 15 милиона свидетеля, защото още повече се е досък, 30 милиона свидетеля са в списъка професионално за пример за подражание от утрешния ден. Българи са скорен прясни българи, включително къде сте бой заповед 10 милиона са смесени бракове, ама само с българско приказване, български език. Това е. Относно, че много бързо са научили български език, много бързо ги обработих, ги научих по-точно да учат български език от преди. Всички сме работили за това нещо. Живи са. Никой не ги е убивал, никой не ги е изнудвал, никой не ги е притеснявал. Относно, че всеки е по един, ами много се извинявам за числото, не ме интересува учебника по история. Спрямо вашата математика, вашето мислене. Защо? Защото всеки има някакъв личен живот. Относно, че използвате телевизора, нямам допълнителна секция да местя мебелите така, да заглушавам телевизора. Относно, че използвате... Защо ме изнудвате вие производителите на фолио от сервизите, че не мога да търпя? Аз сега да въпочна. Защо изнудвате мене по този начин през прозорците, с дограмата? Какво става неудоб? Кой ще убиваш, бе? Кой ще убиваш, ще дранеш с въздуха? По списка списък. Как ще убиеш 30 милиона българи, бе? С фолиото. На прозореца на автомобила от преди 2006 и след 2006 година. Кафа реши ме уреждате? Кът манипулирате психически, винаги се опитате му убит като Лайан Горанов от Варна. Спрямо да ме отвлекат, да ме убият и затвори лудниците, бавно развиващи да прося. Или със срок на годност, там 150, 200 и 400, там не възнам измислените ви числа. Това е. Ето да, отговор. Нима интересува кой е затвор. Вие сте затворници, бе. Що е сте направили ремонт в София? В района, в квартала, там където живее. Защо ме интересува? Извън София. Защо ме интересува? Сега ставаха на тутичтина, бе. Вие се научихте да ви робувам. И аз да ви робувам да нямам пари. Защо ме интересува, като са научили мамини детенца, бе. Десени мами и детенци, това сте. Подрастващо поколение, това е. Казвам го по този начин. И аз съм такъв. Обаче не съм разглезен. Ценя парите. Къде са ми дохи точно? Нима интересува какви сте, бе? Филмаджи, от филми и музика. И защо не ме интересува да използвате вашето дете спрямо поколението, спрямо от как съм се родил, спрямо този, който си измислял зъбите си и по изкуствена си намира причини. Не може да лъжите. Вие имате комплекси. Нима интересува. Не си търся приятел, не си търся гаджета, не си търся жена. Това е. Не ги търся. Защото ми трябва. Не търся приятели, но и приятели не търся старите си. Приятели не търся познати приятели. Аз нямам приятели. Имам познати приятели в миналото. Не ги търся в миналото. Не търся новите познати приятели. Не търся и приятели, които ми трябва. Гаджи, не ми трябва сексуален партнер, не ми трябва жена, няма са жена. Излишни си за мен. Това е. Като следо съм съм такъв. Това е. Не ми трябват вашите пари, не ми трябват вашите автомобили, не ми трябват вашите приятели. Обичам да съм сам. Това е. Доставя ми удоволствие.